друг трак, който ми кива. Ники да знаеш, че страните имат софт и хард сайт, така че не мога. Верно ли? Не. Това е... Тук е... Rust knowledge. Това извиняйте. Какво е? Не, това ще го последния път, ще бъде 100 минути видео, просто така го кажеш това. Той намерих сиво ауто. Бебат, нямам шилд. Паци не беше ли си латото сега? Сиво... Сони. Абе, брат! Човек се... Сони. Да пак, вау! Фрак. Защото като съм с катана ми наби каса. Ако не ме кине, това ще е невероятно. Детето точно наби 140 и не ме кине. Добре да бе фарбол, въздържа по оръжие и звучи като канал, имаш нито. Аз знам до кога ще ми лапва така, бе. Ама ти викаш не. Ей, двата хита. Сърч. Тебе, Държа с броса слаб си си, дай. слаб си. Не, слаб наистина и само се прави интересен в момента, защото не мога да играе, не може да клива и въобще не мога да файтва. Набих му 81 на 89 в главата. Ако не бях с сива помпа и ако не имах малко късмет, този пит беше пътник. Как ми кътатнаха така Ще е слушал? закивал той. Тук на Чили ще пълна насам или няма пълна насам едно двете. Ай, ми даже си ми се боксва и ми идва. Антарктида, няма негри. На втора зоната ще затвори 5-40 секунди с Не! Маме момчета, какво направих? Леле за малко. Кое? Не умрях, леле умрях. Тя не е българ. Стоп. Добре, този как дойде оттам бе, човек? Не знаете как умрях просто. Леле как умрях. Не Как умрях знам. топ 6? Това беше толкова лесен, но и няма никъде. Оптила? 49. Това... Добре, няма се ядосвам, защото не, наистина в момента просто не мога, в момента съм изключително ядосен. Просто Сега не ще фрагваме едни. Ще го и натая с 5 кила за там ще отиш. Воу, това е Sigma Island. Това беше толкова лесно. О, въобще Той има ли просто смисъл? си ходи, Да, той просто си ходи. да. Добре, за първи път решавам да си сейвна материала от сигурно от 100 игри и сега за единствената игра, която ме убива, която защото не е сложих една страна. Oh, you already know what this means. Аз съм топ Но дай ми татко да го разтегна. А топ 8000 е, верно ли? Да, и 500. Матео Грайн. Сега ще е фул стак играта, ще взема... Просто не се прави така, просто не се умира така, Да искаме да си взема скапания 10 боб и някакъв рано човек, просто иде. О, някой вече лети. Let me hit the ground. Защото някой ще няма спермаджи, да просто ближа пръст. О, Не, как се такива. Ево. си ти бе. I will come back later. Alligator. Добре, брат, защо сложи поне 4 кона сложи, които не бяха нужни. Поне 4. Аре някой да стреля тъпия алигатор, бе. Ми, боса иска да кажа, не алигатор. Лиси, Арига, лето.
напред-назад. Те пак не скипвам. Аз нямам potential. Брат, ако вземаме дарона, ще купна с А what? О, Не е сега. отиване на дроп, но не може да се мине добре. Добре, сега защо помпата ми стига на това? Пътикам преди това. Where is this nigger? Оп, 20 минути. Ево Сени, ево. Без го телове само тук, бе. Не, тази игра не е топ 12, умрах. Не, това е най-тъпата игра, човек. Моля. Не ме стреляй само. Да не тук да Само не тук, аз също не съм ледна. хвърлям черни магии. Оп, найс. Още не съм ледна, вече сме топ 70. Вауза. Аз бях съм 7 човека на втора зона, като съм 50 пъти. Аз още не съм леднал. Аз тъпите игри получавам начин. Аз просто сега отивах да ям и... не знам какво да съм правил. Колкото да си? 45. Малко по-златно. Моля някой. Махам четвърта игра. Аз съм тази. Добре да е сега. Абе, ей! Не. Чорня. Какво правя? Хайде, пълни ми. Pull to me! Pull to me! Pull to me! Оп, въобще не ми пълна. Ами, да се е фри, така че направо пускаме маска. Извинявай! Няма да се повторим. Какво не съм? Не, мери се на пот. Миша на пор. Стига сега да ми даде помп. Миналата игра не ми даде шутове, сега не ми даде помп. Вирус едно от двете, което няма получи тази игра. Това е правото на раковия змей. Okay, I'm absolutely fucking chilling right here. Момчета, това беше най-велика, който Марк, не съм минал, но... Леле, какво направих? Кое място Колко? направи? Не съм нищо направил. О, моля, какво направих? Не, нищо не съм направил. По-комчета. Май съм лед. Окей, 50 км. Ами... Да. Добре, бе. Не, 56 главата, колко? Дълбък от колко време. То просто беше на мен, както на Чета? радост. Стига, да. Клюв, който топ 4 направих. Това беше най-великата игра в живота ми. Толкова добри килове. Не, най-великата, но много. Иде! 54 му набързава. Иначе умирам от зона, на 16 съм, виждам някакъв пич, който се сплашва, скача и му бия 160. Чувствах се да мейн карактер, следващия път колко съм. Врете да го рете съм лейт. 2% топ 1700. Фу? И си топ? Да. Топ си? 1800. Този ако си метне маска. Тук има ли човек? Ара, брат, това са... 6 с 2. Да, има. И четвърто с 4. Добре, стоп. И сега съм в най-слабото.
Зона топ 40. Разбрахме ли се? Не се. Добре. Не се разбираме. Добре. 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 Не се разбираме. Добре, някои хора просто не спират. Някои хора явно не спират семейство. Пошките ми се паднаха още 8. Знаете как? Леле. Сега ще пишем под 22 май. Не чакай, като само почва да ме Колкото мога по-напърти в фронта. Пусти ме да вляза. Няма. Няма пътя. съм Е, виновен. моторбон ли? Не, едно е. Не. О, човек, трябва да се върнем честно. Как да го играят това? Опочва да игра с лоб на USB. 38. Това е толкова бавно. Ще си паде маса. Не, фир. Топ 12 на 10 човек. Не, трябваше да си къпа още мацовете. Направи топ на 400 кръвота. Не, аз имам че да яхме, защото това е прекалено добре игра. Това беше наистина заслужено. Аз бях 9-та зона, бях на 35 човека, сега това беше 11. Нещо не разбирам как ти хора са толкова стакти. Какво делено тук? Има Заслужено беше. Перфектно. 3 маски. Имам 3 игри съм играл, 3 игри. Какво? 3 Имам- игри? Имам 6-то, 4-то и 12-то. Това беше колко ли си? най-най-сложно. Просто има трябваше да сложа скапане такова рампички. Но това е. Повече не мога да правя. Лила Волни или си в Точка респект. Си Сентинел или Лила Волни? Аз не знам какво правя дори. Добре, ето виж как може играта да е дет. Нали е пиге? Стоп колко са.
Топ 19 е Денчо. Маска. Ужасно. Те колко точки си, бе? Абе, дайте това не съм креплер. На топ 3. Браво, бе, Найс, бе. Денчо, бе. Трябва да си кол в момента. Аз не Как мога. съм кога бата слагах топ 3000 бе, човек? Колко точки си? Не знам, той не ми показва как съм. Ето вика, бе, човек. Кой вика? Не познай кой вика, бе, брат. Вашето ли? Аз си майка, бе. Нашите. Майка. По един по друг ли си вика? Какво? Да. Ами мога да бърза какво. 35 патрона за Мене, аз не го хитна. сега ще дойдат, сега ще се приключат при тях, сега ще дойдат при мен да... Преди да ме тагваш? О, фак. Добре, ако още път ме грифнат просто много ще иде. Ужас! Любо ми каза, ей, Дани, нали аз писах, бе, това е ясно. И другия пич вика, ей, Дани, ти колко най-много бивък си имал наведнъж. Ужас, бея! Сега ще видите, той работи за 100 тегата. Питам колко месеца изкарвам миналия пари. Дай пазинка. Вау! Не може. Абе, Дан, че за тебе всичко... Абе, Да, не, спокойно съм. Не съм спокоен, защото съм 160... И аз съм спокоен, ще влезем в енгейм. Това съм много Абе, спокоен. ей, да не влезат Колко точки дани? 170. Колко игри имаш? 3. И аз. 31... Само са топ колко си? Никаква идея. Чари, 85? Аз реално, ако трябва да клона, ще имам макс фор. Батен парче, колко се тресеш в момента на пеене? Батен колко точки си? 183. Hey, stop looking good, bro. Искам да влезам в Кигра. Кигра I спорт hate съм the скоро. beach, but hate Може California. тия да се кинят, за да влезна в Кигра. Много. О, добре, тук сега. Ако умра, Може просто малко по-бързо да вземем. почет взимам. Надявам се тази игра да се кинат, за да спот нещо не игра. Уоу, леле какъв флик. Уоу, момчета, това беше най-красивия кил, който съм правил. Тихо. Какво става, бе, брат? Изпарих го. Не, човек, това беше велик. Може просто. Той Виж, просто ще да. за 180. Опа. Къде съм трябва гай? Не кивайте. Къде получи се, бе? Мога да тръща в това. Просто Напъни го. Ти напели ми говориш тука. ето го. Той се стрелва си, хитва си 6 от 7 хита.
се да кина, сега някой посъди. Hell no, I ain't king anybody. Колко дявол няма да кинем. Не, всъщност, какво ще направя е... Абе, нищо няма да правя реално, просто се моля да оживея колко лошо бях на 66 Как да си дърсираме ключи? За 6 часа. преди 6. Преди 6 часа. Също. Да, преди защото си са много евро, че си мазна. пъти. Опа. Телепам. Значи между другото няма право да пробва бургер. Да, вика. В капитан колко се вика? Ей, колко ще струват тия бургери? Към 100 лева си му ще взет и сервитьора му вика, не, 600 ще бъде. Ще съм виж бъдър. Точно толкова ви трябва. Точно толкова ви трябва за колките. That's up! Помните. Тоест, изкарай го малко да пръдна просто. Добре, няма да... Това беше киването май. Няма право глупости. Топ Много 20 тази игра гласа. си. Имам 10 маски. Мисля, вече взех PR. 261 точка съм. Добре, киваме. Перфектно. Направо. Бързо. Не една минута имам, нямам фоби човека, ама кой се там кине това, бе, брат? Нямаме пусне фоби, да, няма. Но това беше глупо, наистина много. Не беше глупо, Малък защото е ме по-бързо. кина. Гейм. Зад мене той просто знае Аз храст. тук взех топ 20 току-що. Да, няма ми намери лоби. GG, ма човек, аз не го кина, той ме кина. Ама ти трябваше да Разбирате правиш ли? всичко възможно, Има защото да не се човек. стигне до това. Ама, не, аз не си гейнах, аз... Дали, разбрах, добре, няма го кивам. Зато ще сваля SMG от God, честно ми да. Не знам дали искам Просто да на го играя. 51 пинг с червен хикс. Дори не искам да го играя. 52% пак. Това съм супер. Да, никой... Има 100% сигурно, Само че не 35. е това. Да, GG, момчета. Колко има секунди имаш още? Няма още. Не, приключи, то вече е 11 0. 0-4, 200... Има ли шанс да ми намери? Възможно. Аз не. А, Надам окей, се не правим. по 6 минути след като свърши. Току-що бях. Все едно тези бяха в кол, разбирате ли ме? Такиват ми. Все едно тези бяха в кол. Киват. Тоест повече от един. Не. Не мога. Добре, окей, свърши турнира, да. Да, последна игра Току-що. няма да се играе. В една и съща стотна почнаха да ме спреват трима човека със семки. Това колко пъти ми се случи? Това ни случи два пъти. 19. Ники, Два пъти от 0-0 е. 9. 0-0 е. 0-0 е. Мен ми Не точно ме на топ интересува. 41. Топ Не ме 41. интересува. Не ме интересува. Да 0-0 е. бутскат. 0-0. Става 0-0. Имам 9 маски и не спряха да ме грифат.
Съм За мен е 266 точки. напълно незаслужено това, което направи току-що, което се случи. Абсолютно не е заслужено. Ай, ние спаси, Перфектно просто не играхме. намери игра. Данчо, можеш ли шернеш или? Не, нямаше да. Просто ще Има ще- някакъв дул турнир. Буквално да не съм топ 7, буквално съм топ 17. А, да, OG комьюнити. Топ 17 пропусна два, защото фактически наистина са ако... Так, на теле. Ако топ 17 в момента на 8 зона, защото Напред. всички са кине. И Ами, 58 бях 20 човека. Няма, да, това. 219 точки. От 39 крайс. Колко точки са? Просто не знам, просто не. Никакъв толкова. Да бяха отново и отново и отново. По 3 часа, по 3 часа, по 3 часа. 0 пиар, 0 пиар, 0 пиар, 0 пиар. Перфектно начало. 8 игри съм изиграл. 0 пиар, 0 пиар, 0 пиар. Просто не съм, не е вярно това, просто не е сериозно. Не съм за 0 пиар, наистина не съм за 0 пиар. Това не е сериозно. Те все едно бяха в кол. Все едно просто бяха в кол и кома. Плейс, никой не ме кива, плейс. Ще дам пари. Пари ще ви дам, само на ме се ходите, повече. Му си кил, бе, Данчо. Нямам килове, но си грифа целемата. 264 точки. Ма, какви са грифари всички? Мана. Не, плейс. На 4 HP съм брат, ще умра. Не, бе, добре, да. Мале грифаха ми цялата игра за 10 секунди. Топ 16 умрах. Ужас, какви са грифари,